професионални спирачки сега. Тук съм при баба ми. И така. Взел съм много GoPro. Сега ще го покажа какви спирачки съм взел. GoPro 11 казех. Ще имаше влогчета. Една карта нова, че старата я продавах със старото. И холпове. Ей, коста. Холповите са сложени. Ей, коста. Гледай. Предна, задна. Всичко точно. Почваме да учим дропчета. Ставаме фрирайдър, истински българските фрирайдъри. Нека фрирайдър, истинския фрирайдър да се върни на мода. Всички дропове, моропове, казвам ви, ще стане страшно тук в България, всички станем фрирайдъри. Само искам да се абонирате, лайк, сабскрайб, там всичко, там камбанки, мамбанки, код са сетите и сега ще гледате как дропа. Ай! Първи кадър с новото GoPro. На тези стълби как се изсипах един път. Маличе колко е как курат. Ще има романтика. В името на романтиката. Чакай, това какво цвече? Мляз народи чукче. За романтиката! Айде хорца съм натам. Айде хорца, до утре! Весо? Хубаво. Викам си пак по стълбите. Айде, чао! Може би това ще е последен клип с това фокус, не се знае, ще видим. Ако изкочи някой пиша тук... Ние го виждаме спокойно. Ако изкочи някой човек, какво ще го направи? Ще бягаме. Гачи газенето е гачи нещото. Оп! Весо. Загубихте. Лайк, subscribe. Only biking. Едно време фитнес, сега байкинг. Брачките ли ме изпробваш? Опа, котка. Nissan Patrol. Тя све. Аз да ви се похваля. Освен новите спирачки и всичко останало, оправих хвоста, направих я обратно. Вече коня стана и казвам лепило. Оправих тук втулките. На столгара няма никакви луфтове, нищо. Колелото лепи. Казвам ви, бомба стана. И отделно и сега прибирам се от столгария на една бензиностанция, излизам. Една път към областна ми предницата и така.
Нали, аз буквално тя ме вижда и така на 10 метра виж. Цак, цак, цак и аз излизам така бавничко така. И тя намаля такава, ама аз не знам, че намаля от булеварда. Тя изобщо не ме вижда ме. От 15 метра аз се виждам и пресича. И само е така ми патка пренца. Так, дига ръка и така и вика, изняй ли какво каза в колата, ти не съм я чул отвътре. Дигна ръката и избяга. Това е. Поне опрех колелото. Престолгаря и това. Ай, майна. Майко. Откраднах ми каската на Олото. Той е в магазина. Меу! Това снимаш, бе. Ето ги другите. Сега за Йог... Ето го. Ето го Олито. Ето го. Ето го Олито. Малките неща. Всичко е мокро, гриповете са мокри. Няма сцепление, няма нищо. Направо газ за всичко. Вали сняг, май! Леко е. Това ще го качиш ли, бе? Сняг ли има? Сняг ли има? Я да видя на каската имаш. Нямаше, нямаш сняг. Това ще го качиш, не? Кома лъжиш, че имаш сняг? Нямаш сняг. Я да видя на твоите каски има ли сняг? Дай. Не. Няма сняг, няма сняг. Колело цвят. Цвят. Ай, кафяво ще кажем. Да им кажем яка обидна дума. Колело цвят кафяво. Сега да залепне хубаво. Браво, браво. Залепна е пяска. Браво, Филипс. Браво. И днеска си тука. Браво, бе, Филипс. Един, два, три, Филипса. 4.